Две формации от детско-юношеската школа на локомотив Мездра ще зимуват на в есенното класиране на шампионатите в зона Враца. Това стана ясно след като първият дял от зоналните първенства приключи преждевременно поради въведените противоепидемични мерки в страната. Юношите старша възраст на железничарите оглавяват класирането при Ю-19. Момчетата на Владимир Найденов са лидери в зоната с 22 точки и голова разлика 45 на 10 след 7 победи, едно равенство и нито една загуба. Втори се нарежда и 19 на Вдин Видин с 19 точки и матч по-малко, а третото и четвъртото място делят Ботев Враца и Монолит Бяла Слатина с по 12 точки, като врачани приключват полусезона с мач по-малко. Локомотив се представя добре и при децата, родени през 2010 година, които също ще зимуват на първото място в есеното класиране на шампионата по футбол 7. Възпитаниците на Стоян Стоянов са начало в таблицата с 16 точки и голова разлика 20 към 3. От 6 срещи с 5 победи, едно равенство и нито една загуба. Със същия актив от точки, но с поражение и детската формация на Боте Враца. Трети остава отбора на атлетик Козлодой.